Здравейте, тук сме с Виктор Виненов от отбора на спортния стил Killzone Design. Честита победа първо. Благодаря. С какво успяхте да победите отбор на Ботев в днешния матч? За пореден път така в турнира за купата, превес с нашия отбор взе отборната игра. Имаме затруднение с комплектоването на състава в този отпускарски сезон. Но това е важното за нас, че всички, които идват 5, 6 или 7 човека за матч, всеки се раздава и дава своя принос за победата. И с това успяхме да победим и днес с отборния дух и желание за победа. След този матч вие ще завършите на първо место. Какви са ви амбициите за турнира? Сочени сте като фаворити за спечелването? Амбициите, както винаги, са ни най-високи, особено с новите трансфери, които направихме специално за турнира за купата. Таргета ни е минимум финал. Предполагам отново там ще ни чака Брикс, така че това е план минимум. Какво мислиш за организацията в финал? Организацията, както съм го казвал много пъти до сега, отлична. Това е хубаво, че развитието не спира, а постоянно се търсят нови варианти и форми за усъвършенстване. Продължавайте напред, това е пътя. Ще запазите ли новите попълнения през следващите сезони, ако ще участвате сега? Със сигурност участваме. За новите попълнения ще бъде вече въпрос на преговори, защото някои от тях учат и в чужбина, така че ще видим как ще успеем да се съвмести това с програмата на НАУП. В септември ще имаме яснота. И ядрото на отбора остава също. Добре, благодаря ти и ти желава успех. Аз благодаря.